Браво, Ясен! Чак пък, браво! Уважаеми зрители, днес и тримата ни гости са шарени, красиви, нежни и чувствителни и носят изненади като шоколадови яйца, което не знам какво значи. И аз не знам. И на репетицията го прочетах. Предстои най-доброто те първо предстои. Да. Без Казал Владо Кузов и влезъл в детската градина. Стигат едни и същи глупости всеки път. Трябва да ви кажа, уважаеми зрители, че без свян и без излишна скромност, те признават, че са по-женствени и по-щастливи от повечето жени, винаги с перфектен грим, добри маниери, изряден маникюр и мечтаят да станат кралицата на бала. Какъв е гей живота у нас? Трудно ли си намират постоянни партньори и мечтаят ли за семейство и деца? Ще ни отговорят след минути нашите гости. Моля вашите бурни аплодисменти за Боби Сапунджиев, магнетичната Магита и Жоро, който предпочита да е Джиджи! Здравейте! Заповядайте. Първо да ти кажа, никой няма да станем гаджета. Защото е много висока. Не си отиваме. Да. Моля, две. Добре, ти си бил при нас. Добър вечер, добре дошли. Добре дошли, много приятно да ви видим. Не знам дали го считате за празник или не, но ти си бил при нас преди много години. В Сблъсък имаме едни известни кадри, там танцувахме. Да, танцувахме заедно. Те пък искаха да ги показваме, ние не искахме, защото вече 100 пъти сме ги излъчвали. Да, пък и предполагам, ще да ти е дошло до гуша. Сега като ги гледаш тях, лека носталгия. Не, по-скоро не. Аз се чудих и на трима ви. Липсва ли ви, например, то вече не е реклама, защото го няма това заведение. Липсва ли ви Спартакус? Не, всъщност, специално на мен, може би там това, което се случваше, беше част от моята история като Урсула. И всъщност Урсула, за да съществува, тя беше част от Спартакус. И когато Спартакус, естествено, затвори врати, и Урсула изчезна. Ти винаги кажеш, Урсула е погребана, Урсула умря. Наистина ли за винаги? Даже си спомням един таблоид, имаше да пише Урсула умря и някакви хора ми се обаждаха. Имаше такова заглавие, да. Дали не беше на първа страница? Много страшно, да. Добре, защо сега нямаше някаква носталгия? Все пак има 100% весели моменти, забавление, смях. Да, не имам весели моменти, не трябва да се обичам с рокля, за да се чувствам добре. Така е, обаче... За мен е окей. Урсула е било някакъв момент, в който съм правил нещата за забавление, за пари, не на последно място. И сега, че съм окей в кожата си и нямам нужда да го правя. Добре, аз ако си сложа женски дрехи, например, и се гримирам... Моля те, надееш от това. Виж колко са готини те. Ставам ли травестит? Сигурно не знам. Нормално е. Всеки мъж, който сложи женски дрехи или всяка жена, който сложи мъжки дрехи, става травестит. Правил си го експеримент, не ти се получава. Не, обаче на теб много ти... Ето, например, на него много му стига. На мен повече ми отиваше, като бях по-млад и аз ви казвам, и няма ориентация, бе, при теб има нещо гнило. Нормали, моля ти се. Джиджи или Жоро, как е по-добре да те наричаме? Както ти е по-удобно. Пристига хубавата Джиджи. Ето виж сега, той е скъсал с този образ. Добро сърце, с бяло лице, с очи от злато. Почти от злато също беше. Той каза, че е скъсал този образ. Писнало му е, сега се чувства по-добре в кожата си. Тебе, има ли нещо, което би могло да ти се случи, за да спре да те кефи това така да се обличаш? Значи този образ е доста рядко при мене. В смисъл, случва се на някакви такива забавни неща. За специални поводи. За специални поводи, да. Така че той не е това, което съм аз, нали, в случая. Забавляваме се, излизаме, заведения, приятели, познати. Това е. Магита? За купона, да. Магита, ти постоянно ли си ходиш така? Аз постоянно се ходя така. Добре ти се получават нещата, да ти кажа. Като казахте на родителите ви, сигурно сте имали някакви проблеми, не? Не, аз прямо моите родители нямах никакъв проблем. Имам брат и сестра, също и с тях нямам проблем. До ден днешен се общувам с тях, ходя се при тях. Какво каза на вашите, на родителите ти? При мен беше малко по-сложно. Аз изведнъж се дръпнах от нашите за една година така и после се върнах в този вид при нашите. Сюрприз! Тара! Мимо, сине, ти се завърна! И те просто в първия момент, като ме видяха, не можаха да ме познаят, че това съм аз. Обаче, отначало наистина имаше критика малко, но вече... Малко критики имаше. Но вече се ме приемат такава, каквато съм си. Много хора като тебе искат, може би, да си сменят пола. Тоест,
тотално да минат на другия бряг. Ти мислила ли си за това? Не. Тебе Аз познавам... мъжко тяло в женски дрехи ти харесва повече. Да, така повече. Ма косата си е твоя, нали? Да. Как я поддържаш? Ами, маски, балсамчета, фризьорчета. Защо се смеете, кажете? Боби, що се смееш, бе? Не знам. Добре, това сега натоварва ли Защото те? е трудно, не ме Натоварва ли те или ти е Не, забавно по-скоро? Забавно ми е. Да. Принципно тези неща са забавни. Хората в България имат ли още много предразсъдъци? Защото, примерно, ние сме в такава среда живели, че нас такива неща въобще не ни впечатляват и ние съвсем... Напротив, кефът ни. Даже обаче, ни кефът, но хората... Такава странна, да не кажа селска страна като България, близко до, да знам. Ами, да ти кажа, аз едно време, когато... смисъл, това на нощ се приема, нали воювах знаеш? по нощните заведения Да. с токове и поли. Беше доста по-трудно и много по, как да кажа, неприемливо. Дори за хора в заведения, които, да кажем, Софийско централно заведение, не приемаха някакъв такъв човек с такъв вид. Сега Верно ли е слуха, че няколко, които сте обиждали така на траверс, са яли много здрав бой от тебе? И случвало се, и какво да правим сега? Това е лошо да се бие човек, защото... Да. Тази висока момиче трудно да се спреш. Човек трудно да се бие. Вие има ли сте някакви проблеми с такова, да знам, заплахи, предразсъдъци? Ами аз съм на мнение, че България и българското общество е доста толерантно. Поне от периода, в който аз си правя някакви такива експерименти. Което от колко време ги правиш тези експерименти? 2 години, 3, нещо. 2-3 години? Да. В смисъл, излизам в този вид, не много често, но и всички столични клубове и Той си е заведения. жена. Каплична жена. Да, нали? Да. Всички Като столични комплимент го заведения. казвам, може би. Не, да. Нямам проблеми. Напротив. В смисъл, отивам. Всичко е фри, хапване, пиване. Има много въпроси, които... Те може да почнат от това как се забавляват. Как минава една ваша вечер, защото аз знам, че е страхотен купон. Много въпроси, които хетеросексуалните хора, особено мъжете, си задават. Айде да започнем с забавлението, как се забавлявате. И после ще задам няколко такива много прости въпроси, които обаче никой не задава, особено по телевизията. Аз по принцип се събирам с мои приятели, излизаме на заведения, на дискотеки, ходим, забавлявам. Всичко до граница. Има ли си заведения, примерно сега едно време имаше, аз самия съм бил в такива заведения. Ма чай, не, защо се смееш? Тия заведения беше най-весело и ходиха, искам да кажа на всички, че ходиха най-готините мацки в тия заведения. И беше най-забавно. Помниш ли как ни И за хетеросексуалните беше също много хубаво в тия заведения. Помниш ли как смятахме, че ако кажем, че сме геове, ще станем много приятни на две момичета? Да, това ни беше номер и така говорихме на разни момичета. Може да разкажеш. И те, аз не го помня много, но в крайна сметка ние сме геове, много се харесваме и те такива, ма какво точно? Аз наистина скъсихме дистанция. Ние казваме, може и с вас да опитаме, ма да знаете, ние себе си повече си харесваме и те казват, бе, пичовете се, унете се. И ние такива... Не, извиняйте. Извиняйте. Бях чел в една книга, че жената може да допусне много по-лесно, ако и каже, че си гей, защото по-бързо се... И след това много по-лесно може да стане работата. Сигурно. Нямам идея, няма опит. Има нещо. Има нещо такова. Да. Това е хубаво, което кажеш. Няма... Да. Влюбвали ли сте се в жени? Имаше за тебе едни статии, За четири. мен има и още и се влюбвам и до ден днешен жени. Не, говоря да се влюбиш с разбира сексуално се. привличане и с всичко. И с консумация след което, да. Да? Да. Тоест ти си не, по-скоро не, бисексуален. не, О, не. Магита ти? Не, Жени? абсурд. Не си лесбийка? Верно ли, че си търсиш мъже с обяви? Верно ли, че си търсиш мъже с обяви? Не е вярно. Що ме подведахте, бе? Джиджи, ти влюбвал ли си се в Не. жена? Добре, ами тогава следващия въпрос може би... Да. Тия въпроси, дето са малко Да, предсителни. ти сега ще ги... Те не знам. Добре, не, защото те са много такива... Не, аз няма кой да търся по обяви, защото аз имам мъж до мене. Какви мъже харесвате? Ти какви мъже харесваш? Ами, Ето мъжа до тебе да какъв ти е? кажа, мой мъж до мене където е... Аз не го харесвам външно. Харесвам го това, което е той самия, характера му. Той не е ли готин? Готин е. Значи го харесваш и външно. Как му викаш на Галено? Бебе. Прекрасно това, бебе. А той как ти вика? Еми и той така ми И той ти вика, бебе. Тук в залата ли? Да. Може и Къде е бебето? Тук някъде. Има тук. Добре, тук няма. Айде, няма да го покажем, че мога да не иска. Джиджи, ти какви мъже харесваш? Имаш ли мъж до себе си? Не.
нямам мъж до себе си. Не мисля, че в този вид съм жена само за един мъж, както казват някои хора. Както каза един приятел, факти бе. Факти, да. Ало, виж каква хубава снимка виждаме. Това е на магита обаче, да. Кажи, че те прекъснахме. И какви мъже? Но стори ми, че малко как трябва нещастна си от тази работа, че нямаш сериозен партньор. Не, за момента не. В смисъл, мисля, че 25 години е твърде ранна възраст за нещо сериозно. Със сигурност. Нали? А в жена да се влюбиш? Няма как. Никакъв шанс. Добре, аз все пак ще ти задам тия въпроси, дето са притеснителни. Само една секунда. Добре. Така се ражда човек или, примерно сега ние сме на по 31, може ли изведнъж нещо так? Не знам, зависи. В смисъл, има ли такива? Има случаи, в които се случват так по някаква причина, да кажем финансова или друга. Не, мога ли аз да се... решаваш да минеш на другия Има бряг с идеята да изкараш пари. Да. Има доста такива младежи от провинцията, които искат да се реализират в София и... Да, затова си прав. Аз по-скоро имах предвид като вътрешно усещане. Като вътрешно усещане може да някой казва, че се случва от раз, така се раждаш, ама... Тя шизофренията си я носиш, ама се отключва в един момент. Тоест би могло да се отключи. Би могло. Значи не всичко е загубено. Зайко... Един ден... Както ако говорим за чисто сексуалната страна на нещата, Да. мисля, всичко е въпрос на точен момент, място и събитие. Да, верно ли, че който е пробвал мъж... Човек отказва ли се от хубавото? Не. Нека не се отказва от хубавото, абсолютно е прав. Магите, така ли е, бе? Така е, така е. Веднъж пробваш и край. Да, човек един път пробва ли край. Ето виж, например, са. Какво? Гледам, както казва Юлиан Вучков, гледам и не вярвам на ушите си. Били ли сте с известни мъже? С известни мъже били ли сте? Много. Не те питам, ти си бил 100%. Защо така сега, човек? Защото 90-те години бяха много бурни години. Защо мен как му таксуваш като... Да, и мен ми стана Много интересно. интересно, да. Защото беше много С известни популярен. мъже съм бил на маса. Беше много популярен. 90-те години бяха голям купон. Да, И така си реших. голям купон само по себе си изчерпва цялата тази история. Нали, той е единствено и само за купона. Ясно. А ти каза, че си била, така ли? Да. Какви политици, спортисти? Ами от всичко по-малко. Имена не споменавам. От Народното събрание, примерно, има ли? Да. Депутати. Това може би ни навежда на друг въпрос. Това, че те се крият пред обществото, това обижда ли те по някакъв начин? Той идва, изкарва страхотно с тебе, доставя си, предполагам, страхотно удоволствие. На другия ден с маска и все едно нищо не е било. Всеки си има право на живот. Кой както иска, така се го живее. Аз съм се избрала този живот, така се го живее. Това, което вие правите, според мен е по-точната позиция. Такива сме, ако ви харесва. Да. Отколкото някаква лъжа, която... Добре, ще му оставиш ли да си задам моите въпроси накрая? Извинявай. Винаги съм се питал няколко много основни неща. Има ли и в взаимоотношенията, и в секса, Даже по-скоро в секса. в секса по-скоро, Ти има ли знам мъж мисъл, и по-скоро за жена? секса имаш предвид. И с много хора съм По-скоро говорил. активен и пасивен, така ли? Ами да, има ли мъж и жена или това са роли, които се редуват? Ами да ти кажа вече такъв стана живота, че се редуват роли. Напрегнатото ежедневие ни докара до там, че вече не се знае. Мъжете в България много са малко вече. Мъжете. Мъжете в главно смисъл да. с главно ма. Да. И вече си се редуват. Да. Тия от парламента с главно ма ли са? Абсурд. Не става. Не искам да обидя никой, но... Не, няма... Много са малко мъжете с главно ма в България. И добре, налагало ли ви се да правите секс с някой и вие да играете тази роля? Вие да сте активния? Какво лошо? Не казвам, че има лошо. Просто питам, защото се чудехме, защото за тапанари като нас разпространеното мнение е, че има един, който по-скоро си избира ролята на пасивен, друг, който си избира по-скоро ролята на активен. И се чудехме това дали е така или, както ти каза, напоследък е... Както дойдете. Много си зависи от характера на човек и от самия човек. Ага. В смисъл има и твърдо пасивни, твърдо активни, смесен тип. И Бисексуални, хетеросексуални, хомосексуални, транссексуални. точно така. Ти това имаше преди, че точно с течение на обстоятелствата, точният човек, точният момент
Да. Тоест трябва да намериш този, който... Сумата. Точния алкохол. Точно наркотик. Примерно. Добре, нещо друго. Което винаги ми е било любопитно. Чакай, че се чуда как да го кажа. Изпей. Прочетахме някъде, няма да го задам следващия въпрос, че ми става неудобно. Твоя създател, един от създателите, Константин, каза, че е бил изнасилен от теб няколко пъти. Сигурно. Докато е спал. Сигурно се е случило или сигурно е казал такова нещо? И двете. Няма какво да кажа. Как мога да изнасилиш човек, като спи? Не знам, сигурно се Той е случва. казал, че 4 пъти е изнасилен, докато е спал. Значи аз също не мога да разбера как Хронично, значи. Това е едно хронично изнасилване. Може ли да харесвате мъже, които са хетеросексуални и нямат никакво отношение? Защото много мъже се притесняват, че като примерно общуват с хомосексуални, те задължително ще флиртуват с тях, ще ги свалят. Вие пробвате ли си с хора, които изглеждат, че нямат отношение? И въобще... Предимно те се пробват с мен, не аз с тях. Това е което кажеш много интересно. Хетеросексуални мъже по-често се пробват с теб. Да. И за какво му нали е хетеросексуален? Просто му харесва визията, това, което съм. Той не ме възприема като момче, например, както съм, както ме е създал Господ. Приема ме това, което вижда. И затова се опитва да флиртува с мен. Има ли нещо много шантово, което сте карали да правиш? Да. Какво? Но аз обичам тесни. Тя обича странните неща. Да, и какво сте кажеш? Хубаво е в секса всичко да опиташ. Говори ми, да. Въпросът е, че може ли да разкажеш нещо, което все пак става и за показване по телевизията? За казване, да не го показва. За казване, да? Да. Пък и да е интересно. Какво да кажа? Например, била съм веднъж строга господарка, което много ми е харесало. Строга господарка. Да. Това са тия с гш. Да, точно. Ама връзвани ли бяха? Връзвания, какво ли не. Сега ще научиме какви са били заповедите, какви са думите, с които си слагала на колене твоят разсилен роб. Но това ще случи след съвсем кратка пауза. Останете с нас. Дами и господа, шоуто продължава. Наши гости са Боби, Джиджи и Магита. Така, само че след малко тук ще бъде Радо Шоу, който ще изпее кабаре на финала на нашото предаване. Едноименото парче от филма. Да. Life is a cabaret. Боби, ти всеки път споменаваш по някакъв начин през отговора ти, че парите са голяма част от това някое младо момче, особено, примерно, както ти казва от провинцията, да влезе в тия води. Каква е най-голямата сума, която си получавал като предложение? Като предложение за какво? За секс. Нямам предложение за секс. Нямаш? Такъв, да. Когато си бил Урсула, не си имал предложение? Да, не съм се продавал като... Дадам ти мога да не се продаваш, а може някой ти предложи без да се продава. продавал. Въпросът е, че има всеки хора, които се напиват и решават, че... И много не ми се говориха с мен мъжете. Не сте говорили много с теб? Не. И всъщност предложение... Най-голямата сума, която съм взимал като хонорар, може би е било... Колко е най-голямата сума като хонорар? 3-4 хиляди. 3500, да кажем. Някакви такива суми. Иха! Това е добре. Това е добре за преди много години. Точно. Да. Аз ходих в чужбина, танцувах много и... Въобще при мен нещата бяха доста по... Как да кажа... Не съм ходил през деня като жена. Това си беше образ сценичен, да, това си беше... Ти така си изкарваш и парите. Точно така, да. Вие получавали ли сте момичета предложения? Невъзпитани да ги наречем. Да. То да е веднъж само. Колко са ти предлагали? Много. Колко много? Най-голямата ми сума, която ми е предлагана, 2500 лева ми се. За цяла вечер? Не, това беше за един раз. За един раз?
За един тек ли му се викат? Раз ли му викат вече? Ама това с да си строга господарка или без? Без. Без да ги наказваш жестоко. Това не беше в България, това беше в чужбина. Ти изневеряваш ли на твоят приятел? Не. Ние сме постоянно заедно. Това е супер. Ти получавал ли си? Получавал? Вие получавали ли сте такова предложение? За каква сума? Не съм позволял да се стига чак до сума. В смисъл... Както казах, това е един образ, който излиза, забавлява се 2 часа, прибира се... Хубаво, ако си скефиш на някой мъж, който... Да. Колко ще му платиш? Никога. Къде ще празнувате тази вечер? Без да казвате заведението, имате ли такива, да? Естествено. Аз не съм по празниците. Не го чувствам като празник това нещо. Освен това, ти може би с тебе се напразнувахме. Това си мъжка празник, според мен, защото доколкото са водили, това е ден на мъжа. Вие не го чувствате като празник? Ами, не, да ти кажа, не го чувствам като празник. И ти не, Джиджи, ти? Що сте тук тогава? Ти го чувстваш Ти си празнуваш, аз не виждам, че си такова вече на пулса единица, защото вечерта започва. Вечерта започва, нямаме време, а ние за деца мисля да си говоря. Не искате ли да имате деца, особено ако сте женствени, това за една жена... Работят още по въпроса учените. Да, за деца, семейство. И ти казваш, че си на 25 ти е рано за такива неща. Ти мислила ли си с твоя приятел за... Не. Криза е. Сега е криза, да. Ти? Аз с деца трудно. Не виждам как ще се случат нещата. Не за друго, ами обществото не би позволило това дете да се чувства добре и да живее добре. Не е тук в България. А с тази история, която имам в апропо и някакви други неща, които се случвали с мен... Ще го натовари. Да, ще има проблеми и навсякъде. За съжаление, може би си прав. Винаги ще дойде някой да каже, баща ти носеше рокля, имаше етикет цици. Прекъсвам ви, беше ни много интересно. Спасяваме кака Асенка, а ние продължаваме напред. Уважаеми дами и господа, това беше всичко от нас за днес. Ще се видим отново утре вечер, когато наши гости ще бъдат Силви и Теди Кацарови. Довиждане и помнете, че ако двама мислят еднакво, значи мислят за Радо Шоу! What's sitting alone in your room? Can hear the music play. Life is a cabaret of shout. Cut to the cabaret. What's sitting alone in your room? Can hear the music play. Life is a cabaret of shout. Come to the cabaret. Life is a way.